зайче. Класна ми класна, да? Да. Колежки този рънкъва, извинявам се. Добре, не. Да дайте щука. Ай се да видим малко. Ай дай му. Кой ще бъде изпитания? 6 номер, кой е 6 номер? Как беше вашето име? Може ли да взема, че си бил? Предизвикала. Не си. Държи се малко по... Как ли бе срам? Господин Чуайди. Днес ще четем за глава 5. Айде, тук да видим. Може да взема, ако не съм учил. Предния срок. Излез. Така. Сега видим вашите оценки за годината. Я да му учил. Така. 6 номер Не твърди. нека, аз съм. Сега ние да скопия. Така. Имате 2 двойки, виждам, и четворка по 1000. Къде е Айде. Къде? Къде да нощта? Айде сега, къде е Европа? Извинявай, малко съм снамбул. Айде, слушам. Слушам. Къде е, сега не може ли да? Я съм после това. Европа. Имам и други ученици да изпитвам. Господине, не мога да занимавам с вас, колега. Значи това цвето е тук. Да, добре. За тройка. Не е Европа. За тройка. Кажете каквото знае. Сега би ме имал велики лъжици. За тройка казах. Европа. Ето. Знаете какво е? Смешно ли? Не, аз съм сериозен човек. Ей, да ти кажете къде е, защо завърти карта обратно, веднага. Тук е Европа, е тук. Обратно обърни картата веднага. Ти. Аз ти, давай. За тройка кажа, какво знае? Айде, може. Следващия ученик. Вие сте следващия. Кой номер бяхте ви? 6. Нали кажете, ти си 6 номер? Айде да ми покажете какво знаете. Ще имаме да оформяме успех. Какво знаете по история, по химия? За сега Това е задължен ден, да и половина за сега. беше преди другия. Ай малко по-сериозничко. Дайте да свършим часа и да си ходим по някакво работа. Айде сега да видим. Имате 2 двойки и четвърка в мен. Айде. Северна Азия е точно над Южна Азия. Екватора от своя страна прави перпендикуляра точно при... Добре, остави това. Седете, другото момче. Ама, чакай, не съм свършил. Двойка имате, сядайте с двойка. Не е двойка. Сега, мен ли ще лъжи? Сега вече двойката, оформено съм ви, заповядайте си на начина. Продължаваме глава 15. Славен Тур Александър на набави Колино. Това тук почему преподаваме. Айде, момче да видим вие какво знаете по... за Австро-Унгария. За къде сме брали Австро-Унгария? Много добре. Ти имаш да го помогна сега.